щастник, ти по-различен футбол. Добър вечер, колеги. Това е нашето първо пилотно предаване с колегите журналисти. Моля да се представите. Красимир Гълъв, Спорта БГ. Даниел Георгиев. И да започнем с футболните прогнози. Лудогорец ЦСКА, колеги. Лудогорец ЦСКА 0-0. 2 за Лудогорец. Левски Беро. Левски Беро е също 2 за домакините. Лудогорец Базел. Лудогорец Базел 0-2. 1-1. ПСЖ Милан. ПСЖ Милан. ПСВ Айндховен Милан. Извинявам се, разбира се. 1-1. В Холандия според мен е 2-1 за ПСВ. За ПСВ. Фенербахче Арсенал. 0-2. 1-2. Македония България. Македония България. 2-3. 0-3. Байер Мюнхен. Борусия Мюнхен 2-2. Колега. 1-1. 3-1. Монпелие ПСЖ. 1-2. Според мен 1-3. Шалке Хамбургер. 2-0 за Шалке. 3-1 за Шалке. Бордо Монако. 0-0. 0-2. Черно море Локомотив Пловдив. 2-1. 0-0. Локомотив София. Черноморец Бургас. 1-1. 1-3. Така, това бяха нашите прогнози. Сега започваме с рубриката ни Двубой. И така, първият въпрос. Контролата България, Македония има ли смисъл или не? Колеги, заповядайте. Това е красна защита. Според мен всяка една контрола за този национален отбор е изключително полезна. Дори в случай класата на съперника да е малко по-ниска. Разбира се, Македония е един сравнително посредствен отбор, но с играчи като Горан Пандев, без Дарко Тасевски и някои други момчета могат да се окажат интересен съперник за нашите. Надявам се Любо Пенев да даде шанс на футболисти като Тодор Недерев, които да заслужат мястото си в националния отбор. И националите да натрупат игрова практика преди така важната световна квалификация с Италия. Според мен точно такива мачове, които предстоят и са решителните, гостуването на Италия и домакинството на Чехия, предразполагат да се играе срещу някакви по-стабилни съперници, а не такива дребни дразнители като македонците. И такива контролки тук на местна почва са абсолютно излишни. Втория въпрос ще сменим с колегата. Въпросът Базел Лудогорец. Добър вечер от мен. Абсолютно никакъв спортен журналист не съм. Затова колегата навероятно ще ме пребие в спора. Но да започнем. Но представете се за нашите зрители. Борис Хасалов, приятно ми. Базел Лудогорец, никакъв шанс за българите. Тотално нещата, видя се мача в Белград, просто беше покъртителен. Само късмет и съдята спаси българите. Ще бъде по-гром, повярвайте, и в София, и в Швейцария. Поне 5 гола разлика. Според мен колегата гледа прекалено пристрастно, публична тайна, че той не харесва тима на Лудогорец. Все пак говорим за двукратен шампион на България, отбор, който е серия от 3 поредни победи в Европа. Да, Базел е фаворит, но Лудогорец има своите шанси, колега. Определено селекцията на швейцарците е доста по-класна и опити в Европа показва, че са минали през много горещи битки. Меко казано, неопитният отбор на Разград с 6 мача в Европа не би могло да предложи никакви аргументи в този двубой. Колега, ще ви опонирам, защото Лудогорец беше аутсайдер срещу Партизан. Но успя да не просто да отстрани сръбския грант, но и да го надиграе. Разбира се, Базел е фаворит, но Лудогорец има шансове. Може да не са големи, но ги има. Не повече от 5% шансове на български, само и само ако съдята си затваря очите за волейболната игра в нашето наказателно поле. И мисля, че с това му трябва да приключим нашата... нека да приключим. Да заповяда колегата Георгиев. Точно само звънаха. Не се притеснявайте, колеги. Случва се живо предаване. Разбира се, ще трябва да мина пред камерата, но това са рисковете на живото предаване. Драго ми колега Георгиев. Така. Да, ще изчаквам, няма проблем. Моля, прекъснете, колега. И така,
Имаме интересен спор, относно футболното бъдеще на българския национал, бивши или настоящ, не знам аз, Валери Божинов. В момента той без клуб тренира с Локомотив София. Въпросът е дали Валери Божинов скоро време ще си намери отбор. Как мислите? Определено таланта на Божинов е неоспорим. Ранните години в Италия показаха, че той има силен шут извън наказателното поле и невероятен голов нюх. Въпросът е само да достигне до подходящ момент и наистина проблема с това, че не е в футбола в неговата дисциплина, така че скоро време мисля, че ще намери своята златна среда и ще продължи да бележи невероятни голове, както за нашия национален отбор, така и за своя клубен тим. Колега, вие очевидно сте на друго мнение. Според мен е абсолютно абсурдно да съществува термина национален футболист, който няма никакъв клуб и последните 2 години сигурно има общо 10 минути. И според мен, колегата тук е много прав, че личната дисциплина при него е много зле, но то с такава съпруга не може нищо друго да се очаква. Колега, как виждате изхода за Валери Божинов? Какво трябва да се промени, за да тръгне нагоре? Определено изхода е само един и да се направи една голяма компромисна цена на младия футболист, в този смисъл той да се откаже от мултимилионния си договор с спортник и да потърси някаква по-скромна заплата в тим, с който той ще намери своето развитие и оттам отново ще стигне до европейския връх, на който се намираше преди години с отбори като Ювентус, Фиорентина и така нататък. Вие виждате ли изобщо някакъв изход или тази заплата, която изисква и тази цена, която опитва да си пробута, скоро ще си остане само на пейките. Благодаря ви, колеги. Това беше всичко. Беше ми приятно. Мисля, че е време да спреме нашето предаване. Нека нощ на нашите зрители. Останете с нашата програма. Червеното. Колко ще се